Сандев ми купува всичко, до което се докосна. Чакай, стой! Господине, моля ви, защо ме преследвате? Какъв сте вие? Стига. Оставете ме на мира. Моля Моля ти ви се, имам си мъж и дете. Има ли тук охрана в този магазин? Моля ви се. Господине, оставете ме на мира. Хора, отивайте в канала ми и гледайте видеото. Каквото сте опитни го купувам в канала ми. Уау, моля ти се. Ама господине, моля ви се. Само внимавай какво пипаш, моля. Тук що пипна 10 чаши минимум. Без да искам, аз кихнах. Аз кихнах, съжалявам. Стига, спри! Защо взимаш? Ами, защото ги докоснал. Абе, знаеш какво? Я всъщност ти ги вземи, защото на мен са ми супер неудобни. Тук виж за морето, тия купички, знаеш колко добре ще се отразят на Майкъл и тия тук лъжички и вилички. Айде. Отивайте да гледате видеото в канала ми.